Днес ви представям нашата елегантна изчистена офис рокля от нееластичен жоржет. Тъй като жоржета е нееластичен, кройката е съобразена с това и е направена така, че да следва извивките на тялото, без да го очертава. Плътта на роклята е изпробван на пране в пералня при 30 градуса и силна центрофуга. Той запазва формата си и не се деформира, като роклята става още по-мека и още по-тежка. Раменете и деколтето на роклята са отворени, тъй като времето е все още топло и го позволява. А за прохладните сутрини и по-прохладните вечери може да използвате някоя от нашите модели къси кожени якета, които са налични в сайта. Също така може да използвате и нашето яке от неопрен, което съдържа в себе си много цветове. Всичко може да намерите в сайта. До нови срещи и ни последвайте!